Така, добър ден, аз съм Полина и днес ще ви покажа какво значи бебешка стая в име на майка ми. Какво правиш, мама? Нищо. Детка не? Да. Какво? Нищо. Не го бул? Не. Не, покажи. Тази клип. Добре. Добре. Ето, сега ще покажа какво значи бебешка стая. Извинявам се за малко разхвърляното, но много ще съжалявам. Това е термометър. За който мога да ви препоръчам. Щипка за бебе, това представлява, може да се реди друга, няколко чифта чорапки за бебе. Имаме втора щипка, която мислим, че сме я загубили. Биберона, има още много да говоря. Така че, така. И ето такива като чорапки за олио, за суполки, клечки за уши, гребенче и това може да. Чаша, ако вече е второто ви дете, можете да си ползвате от първото дете. Ето една спалня. Това е спалнята, на която спят моите родители. Това е козметика. Ето мама тук измисля някаква идея. Така малко да доближа да го видите. Ето тук има козметика. Ще забравя. Мога да ви покажа първи клас снимката ви. Чакайте да ви покажа. Ето е цялата група. Добре. Може да купите за Венци Дентинок. Ето това изглежда Дентинок. Може да малко по-малко. Ето това изглежда Дентинок. Малко пастичка. Ето ще ви покажа кутията. Там пише Дентинок. Ето и на английски, ако някой не разбират на български. Това е лак на Nivea. Ето Nivea. Която не е фактически лха. Така. Сега ще ви покажа една песен, която написах. Не знам коя част я беше. Ето. Чакайте направо да я доближиме, за да може да я прочетете. Ето аз нарисувах една сумка. Ето тук малко ми е разхвърляно.
Да покажам. Тези пупуши са на моята майка и са много скъпи. Ето тук няма нищо. Добре, благодаря ви за този клип. Ако го гледате, абонирайте се и дайте палец нагоре. Довиждане!